Ева, и нея са 1000. Викам, какво са 1000 живе? За 2 дена викам 4 инжекции за да викам. Веко, явно не са били професионалисти. Да, и хем си платих 65-6 лева. Аз защото нямам пари за това го правя. Аз ако имах пари. На частен. И частно трябваше и пак такова, като има новобранци майна. Ама сега, ако такова, ще трябва да ми прави повече. Като имам пари, тогава ще ги правя. Кара. Но не е фатално, колкото няма запас. Ям пак. В смисъл, че той излъзва. Ама ще се ли моста сега тук? Той трябва да подготви сърите, да запуши каналът, един канал не може да пуши. Ако уж пети курс става. Може би право ли си, право съм, вика, като пети съм право. Той за първи път пара там машина, това. Не ми вика право съм, това нищо не е право. Лъжата. Вика, за първи път прави машината слага. Там на такъв 3 часа такъв. И може да се превътнеш, да се бил тя да казва. Да, това е. Са няма да иска да ходи. Да снимаш се. Много голямо. Това като малим тези, в колко време ще ми мине, всяка и две прачета. На такова като малим тези, защото да дозволяваш си. Трябва да престава.